Здравейте, аз съм Тото и вие гледате Инстабара, където на гости днес ми е Маги Халваджан. Шефа, да, точно така. Хубаво, че си запомнил Халваджан, не всички го запомнят. Стига, що бъркат ли? В училище никой не знаеше как се казва. Никога не можеха да разберат. Маградич па и Халваджан, почета. Право беше шок в училище, първи, втори клас ме правиха луд с това име. И тогава ти какво си избра? Халваджан или Маги? Не бе, аз страдах тогава много. Баща ми един ден ми каза, пич, чуй сега. Нека няма да ми страдаш тук, защото в твоето училище има 1 милион хора, деца казват Иван, Пешо, Жоро. Ма Градич има ли? Да, верно. Няма, само аз съм и той. Само ти си! Това е велико! Имам няколко въпроса бързи, готов ли си? Давай. По точно тази тема, Халваджан или Маги? Маги. Сериали или формати? Сериали. Филми или музика? Филм. Цитриди си или Слави Трифонов? Копеле, ще бъда честен, Слави. Пържено или печено? Печено. Плевен или Москва? Със сигурност с 1000 в част ти казвам Плевен. Италия или България? Италия. BTV или Нова? Апа. Ми, Нова. Ама сега. Ама сега. Уиски или вино? Уиски. А грапа или ракия? Ракия. Рачков и Зуека или Мария или Алекс? Те си имат различни стойности, ама айде. Зуека и Рачков. Като две капки вода или маскирания певец? Като две капки вода. България търси талант или X-фактор? България търси талант. Любен Дилов син или Фънки? Любен Дилов син. All inclusive или комиците? Със сигурност All inclusive. Малки или големи? Големи. А дупе или цици? Е дупе. А Фейсбук или Инстаграм? Дъртите сме във Фейсбук. След като знаете, че вече е дърт, отидете във Фейсбук и го тормозете. Мага ти, много, много ти благодаря, че дойде тук. Моля ти, откажа на тебе нещо. Ако искате да видите останалата част от този разговор, а вие искате, будайте нагоре и отивайте директно да гледате в YouTube при Тото.